Уважаеми зрители, заради тези проклети преференции няма да влезна в парламента, както и в днешния новинарник. Приятно гледане! Здравейте, уважаеми зрители от следизборното студио пред НДК. Сега в началото искам да прочета едно писмо. Не, чакайте, не е това, което си мислите. Включете ме отново. Ето и писмото. Мило предаване, гледам ви всеки път и много ви се радвам. Въпросът, който съм ви изпратил тази седмица е... Няма време! Еми добре, започвам с обзора на изминалите избори. Светлю Витков и Венци Мицов от Глас Народен не можаха да прескочат 4%-овата бариера. Вижте! Айде, Венци! You can do it! Май прикалихме с субсидиите предишния път! Сега ще направим телемост с границата, където са лидерите на Обединени патриоти Краси Каракачанов и Валери Симеонов. Те ще ни запознаят накратко със своята политическа концепция за престоя си в парламента. Марш! Обекто турки! България на българите! На три морета! Ими, това е! Горе-долу! А сега нека видим първия разговор между президента Радев и Корнелия Нинова след изборната загуба на БСП. Ех, Корнелия! Хубаво развъртя метлата, БСП! Но вече не мога да летя с вас, защото ме дърпате назад. Трукарио! Трукарио! Предлагаме ви видеовръзка с лидера на партия Воля, Веселин Марешки. Господин Марешки, кой ще бъде вашият партньор в парламента? Моят партньор ще е драконът от Game of Thrones. Господин Дракон от Game of Thrones, защо решихте да си партнирате с господин Марешки? Защото зареждам от него ефтин бензин. А сега оставаме с Киану Ривз и холивудската класика Скорост. А този рейс, защо се движи толкова бързо? Ако трябва да бъда екзактен, за да хванем изборния ден в България, Киано Ага. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Госпожо Цачева, защо от половин час натискате звънчето? Липсва ми парламента. Уважаеми зрители, ще се видим след малко. Уважаеми зрители, сега ще ви пусна особения и едностранчив ли се казва или едностранчив? Едностранчив. Добре, както и да е. За баланс ще го кажа едностранчив и едностранчив. Поглед към живота и вселената на моя колега карикатуриста Чавдар Николов. Няма такава държава! Пак ли ще търпиш и... Няма такава държава! Пак ли ще... Няма такава държава! Пак ли ще... Човека така ги вижда нещата. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за днес. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви и за мен беше чест. Благодаря.